Искам да кажа нещо на сценаристите от шоуто на Слави в изключително професионалната телевизия 7/8 TV. Не им прави чест да усмиват нашия известен писател Калин Терзийски, когото лично познавам, в последния им скетч за него. Усмиваш го като 53 годишен човек, живееш при майка си. В неговия профил в Фейсбук има подробности за това. Те предполагам, че са го чели. Той е при родителите си, понеже те са болни и са на легло, и той е син и санитар. Изнася подлоги, къпа и така нататък. Та не им прави чест да го усмиват по този начин. Между другото, в последния си роман Калин описва тая злоба между известните личности в някои от последните глави на романа Слава. По този случай една ракийка за здравето на всички.